Часът мина 7 и 10. Вие сте с утрешния блок на BTV. Аз съм Златимир Йочев. Бъдете сигурни, тази седмица ще говори много за пожарите. Ситуацията едва ли ще се облечи с оглед и на високите температури, които очакват синоптиците. Над 35 градуса в някои райони на България и над 40. Продължава и битката на огнеборците с пожарите. Един от най-големите е в района на Свиленградско, където пламъците обхванаха площ над 100 000 декара. Огънят тръгна вече и към браздата с Турция и границата с Турция. Мина и през няколко села. Как продължава битката на пожарникарите, ще ни каже сега Мария Георгиева. Мария, здравей! Здравей, Злати! Наистина искам само да покажа в началото на нашите зрители какво е в момента Сакар. Това не е мъгла, това е дим. Цялата планина в община Свиленград е обгърната от гъст дим. И всичко това, разбира се, е заради големия горски пожар, който по мои спомени поне, наистина е най-голям от последните 10 години. Сам каза, над 100 000 декара вече е площта на пожара. Какво обаче ще се случва днес? Главен комисар Митко Чакалов, директор на регионалната дирекция противопожарна безопасност. Добро утро! Продължаваме да работим по пожара. Имаме две основни направления. Едното е Малодиново зад нас. Има изградена просека. От другия край Михалич щит, също изградена просека, по която работим. Това са двете основни направления, които би трябвало да ги обработим и да затворим пожара. Всъщност Михалич щит, това е най-близката точка до българо-турската граница, но все още огънът е много далеч от браздата. Точно така. Има пусната цялостна ивица защитна от студена до щит, така че според нас огънът няма как да продължи нататък, камо ли да мине към Турция. Колко в момента екипа работят на терен? Имаме 17 пожарни автомобила с около 60 пожарникари, които в момента работят. Имаме 3 верижни машини, които ще работят днеска и ако се наложи, евентуално ще бъдат включени и вертолетите. Към момента обаче те няма да се включват така? Не, за сега няма нужда от тях, но ще видим след през деня, ако вятъра се усили и някъде имаме проблем, тогава ще ги включим. Към момента направлението, по което наистина работите сериозно, е към землището на село Младиново. Тук вече говорим за затворен дори включително и път. Нали така? Точно така. Пътя е затворен, тъй като колегите работят от асфалтовия път, така че да пресрещнем огъня, който идва към тях. Направена е просека от към летището, но тя трябва да бъде свързана с огън до основния пожар. Трети ден си задаваме въпроса, има ли риск за населените места, все пак огъня мина през такива. Към момента каква е ситуация? Към момента той е далеч от всички населени места, нямаме опасност за нито едно от тях. Благодаря ви. Заместник областният управител Митко Петров, организацията, която е направена, е така доста стройна. Има обявено все пак и частично бедствено положение в община Свиленград. Какво още може да организира държавата, така че наистина да бъде в помощ на огнеборците и този пожар наистина по-бързо да се справим с него? Осигуряваме всяко едно нещо, което е необходимо, което пожарникарите подават като нас, към нас като информация. Съдействаме напълно, за да може да се случват нещата възможно най-бързо. Да очакваме ли да поискате днес военнослужащи да се включат в гасенето? Имат готовност, ако пожарна безопасност след обхода преценят, че имат нужда от тях, да, ще бъде. Другите два големи пожар, които бушуваха в Тополовградско и в Ивайловградско, са локализирани. Там частичното бедствено положение ще остане ли в сила в такъв случай? На този етап остава частичното бедствено положение и в Тополовград, и в Ивайловград, и тук в Свиленград. Температурите и в следващите дни ще бъдат екстремално високи, риска от пожари е много голям и остава, да, в сила продължава. Благодаря ви. Анастас Карчев, кметът на община Свиленград, който вече за пореден ден е с дрехите на доброволческото формирование, което общината има. Действително, то е много полезно и много добре обучено. Ние сме ги виждали как действат. Колко човека всъщност от общината се включват по този начин в гасенето? Броят на хора зависи от възможността да се включат. Около 17-20 души постоянно реагират на сигнали. А вие всъщност, освен водоноските и това доброволческо формирование, по какъв друг начин може да бъдете полезни в случая? Имаме оборудван екип с пожарна уредба на проходим автомобил и отделно
резачки, пръскачки и всичко, което е необходимо. А другата помощ, която се очаква от общината в такива ситуации, е и да казвате какви са пътищата, защото наистина е много трудно и за пожарните да стигнат понякога до огъня. Имате ли достатъчно информация, картографски карти и други, така че да сте полезни, защото наистина е важно в Сакар да се знае кой къде отива? Имаме карта на пътищата, имаме и дронове, с които наблюдаваме и решаваме по време на кризи през къде да минем. Благодаря ви. И накрая, разбира се, представител на Горското, Михаил Михайлов от Държавно стопанство Свиленград. Над 100 000 декара в момента е площа на пожара. От тях колко обаче е горския фонд? От тях 24 000 горски територии, като преобладаваща част черборови култури, иглолистни черборови култури и малка част бялборова култура. Всъщност бора най-силно гори, няма какво да се лъжем, и той почти е унищожен навсякъде, доколкото ви. Да, той няма и да се възстанови. Ще трябва да се изведат санитарни сечи, да може да се оползотвори, като дълговите култури, в зависимост колко е охванат от пожара, някои ще се възстановят, някои може би не. Тук има всъщност и много животинки, които, за съжаление, повечето от тях изгоряха. Да, големи щети са на екосистемите. Това са всички животински видове, където са тотално унищожени. Особено тези, които са така по-бавно движещи се. Благодаря ви. Тепърва наистина щетата за природата от този голям горски пожар ще изчисляваме. Факт е, че пожарът още е активен и, както сами чухте, горският фонд, който е изгорял, наистина е доста голям. Мария, благодаря ти. Усилията на пожарникарите, за да се справят с пожарите в Югоизточна България, продължават. По-голямата картина на това, което се случва в България, и пожара вчера, който затрудняваше и спря движението по част от автомагистрала Хемус, също продължава. Също има пожари в Югозападна България. Твърди се, че онзи, който е на границата с Северна Македония и България, в определени части все още съществува. Как продължават усилията на всички огнеборци на територията на България? Очаквайте разговори с главен комисар Александър Джартов, шеф на главна дирекция пожарна безопасност и защита на населението. След минути ще го включим в нашето предаване.